Звъним на 112, няма екипи. Хайде бе. И на 115 звънни бе. На 130 звънни. На 200 звънни. Няма екипи. Що няма екипи? Знаете ли? Що няма екипи бе? Защото няма хора. Бълъка, дет не ви говори така академично, не ви приказва много умни работи, дискусията не била на ниво. Ви говори от 15 години, от 8 се записвам, че ще умираме като маймуни с телефони, защото никой не създава кадри. Кой да ти изрини? Кой бе? Ако трябва 100 екипа, има 5. И от тези 5 екипа, половината са 55-60 плюс, другото са ромери, там не ги знам. Те добрите са те. Те добрите са те. Кой бе? На кого ще звъниш? Всичките звъните на някой. На кого? И все никой не се свършил работа. Ти бе, даскале, свърши ли се работа? Професоре, ти свърши ли се работа в академичните среди? Вие какво създадохте? От 33 години. Какво създавате? Какво бе? Откъде дойдат тези хора? Откъде дойдат електричарите? От кога го прикавам той нещо? Биткоини. Айде не, снощи що, като нямаше интернет и ток, те питам те си навреш биткоините. Изкуствен интелект. Що викат ти екипите, ам не извикат ти изкуствения интелект да ви ги изрини? Що бе? Що търсите екипи да ви поправят тока? Айде не, без ток има ли изкуствен интелект? Какво ще правиш без ток, бе? Какво ще правиш без ток, бе? Седи на една свеж и... Не така, не тъгонака. Кое така, кое онака, бе? Никой няма да дойде да ти го направи, защото не е създадено, бе. Няма кадри, бе. 33 години брулят и крадат. И съсипват. Питам вас сега, видите имате пари, като закъсахте в Балкана, на кого ще се обарите, бе? Крадци. На кого ще се обарите? Ще да дойде хеликоптер. Айде да дойде. Айде да дойде, къв хеликоптер да дойде? Кой да дойде до там? Да те вземе? Умираш. Как ще стигнеш? Бидаш. Един ден бе, 16 часа, валя. 16 часа. 3 дена. На седмица, 93-та година, Селистра Русе, 4 метра преспи съм минал аз. 4 метра. И го разбиха, пътя го отвориха за 15 часа. Знаете ли как? С трактори и с подкачета. Не, имаше все още някаква армия. Изкараха БТР-ите, изкараха БРДМ-ите, изкараха войниците и пътя беше отворен. Вървя като в тунели. Но отворен. Сега кой ще викнат, бе? Кой? 60 годишни? 65? Днеска по телевизията слушам, обсъжда се, каза дали да се забрани на автобус, на шофьори да карат над 70 години да карат детски автобуси. Дед почина на 73 години, човека получи инфаркт. Вие що си мислите, че собственика е взел тост на 73 години, бе? Що да вземе на 23, на 25 младо момче да работи? Или момичите, сега са мъжки. Аз между другото ви феминистки, къде бяхте? Що не вземете лопатите вчера? Но сте мъжки. Що не вземат лопатите, бе? Или сте мъжки само да се правите там с хормони, да цепи, преси, мреси, чалъми. Хайде да вземи лопатата. Та питам, какво ще правиш? Как да я вземеш, като ти не знаеш кой е лопата? Като ти кажа вземи лопата, ти вземеш лъжица или черпак. Ти не го познаваш. Ти не знаеш от коя страна се държи. Дори да ти я покажа. Какво се прави с нея? Те младите не знаят какво се прави с това нещо. Кой да възпаси, бе? Откъде да? Как да възпаси? Кой? Кой, бе? Отговорете ми. Някой зададе с този въпрос. И сега маймуните помнят точно до днеска. Качараните 8 секунди. 8 секунди, викат, свърши се. То ще дойде пак, бе. Вчера дет обяснявам на момчета, че не са подготвени за големия. Защото не са го виждали. Ама аз съм го виждал. Колко трябва да си прост да не те дойде на акъла, бе? Че няма кадри. Екипите работят. Кои екипи работят, бе? Откъде са взеха тези екипи, бе? От радиотехникума, нашия. Дет един приятел има асансьорна фирма, отиде, искат 3 да знаят какво е клещи отверка. И директорката каза няма, от 80 завършили. Няма, 3 няма да познаят клещи отверката.
Ма завърши ли радиотехникум? Върде ги видите. Вземат си заплатите даскалчета, директорчета, отива висшист, после става биткоинаджия, става такъв. IT, айде бе, IT-та, що не са? Къде сте ви IT-тата? Де толкова много лайтикът въплюе. Айде де, що не почистихте ви? Що не викнахте вашите изкуствени интелекти да почистят? Като толкова много разбирате. Що не ги викнахте? Айде де, викнете ги. Или пак трябва човек. Спря интернета. Няма тук. Какво ще правим? И ни врати има тук, направили ги електронни, не мога да се... Замръзнала не мога да се отвори, не мога да излязат от входа, ще умрат вътре. Не мога да излязат. Електрониката, всичко ще бъде електронно, ще бъде. В глупата ти глава и в телефона. Ма реалният свят е друго.